Здравейте, аз съм Шаро Хекс, мен е Бама Пъй, както виждате, не си играме GTA 5 онлайн. В този епизод ще минаваме едно състезание, което се казва 99% Impossible 2.1. Та надявам се да не бъде толкова Impossible, все пак... Що трябва... 99% Impossible, значи 1000% Impossible за нас. Да, също така искам да добавя, че аз ще го играя, така че за мен направо може да се каже 100% Impossible. Също така, виждате, че с мотори, но по принцип... Колкото да не е impossible, едно състезание трябва да бъде направено така, че да бъде преминато по някакъв начин, независимо колко и трудно да изглежда. Ще залагаш ли или? Ми, аз предлагам да заложа на Ботев Пловдив. Ти не знам как, мислиш да го правя или да не го правя? Е, той игра ли изобщо? Да, ето го. Не, 4 коефициент според мен не си струва. То не, че ако заложа 100 нещо ще сгубяте, но все пак да не залагам. И започваме. Едно трудно състезание, което ще бъде... Аз мислех, че ще бъде с BMX. Не знам. Аз изобщо съм... Ти го букмарква, така че... Изобщо даже не знам и къде трябва да ходя. Добре, като гледам, за сега не изглежда толкова impossible. The fuck? Отново през някакви сгради минаваме тука. Не, защо трошите оградата на хората? Минавайте през, има си дупки, бе, хора. Това е частна собственост. Също така виждате, че играеме само 5 човека, понеже никой не прие. Добре, аз за сега като гледам, си е 100% possible. Поне за... Чакай, бе! Аз изобщо не го докоснах. Добре, за малко тази щях да ударя. Добре, двама са вече плътно зад мен почти и... Добре, късмет, че не изхвърчах се този удар с тази ограда. Добре, Охо! Добре, той падна доста надалеч. Все още съм на трета позиция, задържам се по някакъв начин. Един човек е пред мен, друг има доста сериозна преднина. Трябва да се средочиста сега просто и да не правя никакви фейлове, като преди малко, когато се ударих в тази... табела, която ми попречи доста. Добре, ето сега започва вече частта, която е impossible просто. Ау, премазах се. Добре. Да видим дали е наистина чак толкова... What? Къде? Добре, аз откъде изпаднах? Не знам, си на четвърта позиция. Четвърта, пета. Добре. Едно дълго катерене на не знам си коя... О, за малко. За много малко. Добре. Не, мотор. Благодаря ти. Така. Ботев Пловдив пред... Стига, бе, не са сложили една рампа и там. Добре, трудното минаха тука. А, добре, поне съм взел чекпоинта. Минавам през нещо си, което е... Един обикновен контейнер. Един вече лефтна. Тотален сад. Rage Cute. What the fuck? Лама на първа позиция беше. Настигнах. Вярвам, че мога да го направя. Само Господ да бъде с мен. Моля ти се, не ме бутай. Хей! Не! Назад, напред. Добре, си още съм на четвърта позиция на дя... А, на четвърта, на първа бях де, но вече съм на... Пак на първа. Ужас. Добре, това толкова ли невъзможно да се мине? Да те бутна ли, пич? А, как спя? Съжалявам, не искам да те бутам. Този взе чекпоинта. Дано не го е взел обаче. Не е взел го е. Какви са тия тук като тенджере е това? Не! What? Не, не го взе. Трябваше да се засиля повече, мен ме беше страх да не изхвърча. Добре, много мразя ето такива неща, когато... Да, от първия път няма как да разбера какво е, понеже не съм го направил. Ох, хванах го. Взе го. Този път си изкараха къла, финиша е точил пред нас почти... Господи, ще завърша на последна позиция. Предчувствам го. Моля ти се, един вече финишира. Моля ти се, пази се, пази се. Пази се, остави ме, моля ти се. Имай милост към мен. Чек, а, финиш. Ох, някакво завърчих на втора позиция, добре. Това, ако е 99% impossible, имаше едно състезание, когато играхме преди доста време, Баума пък го минаваше май или аз не си спомням с BMX-овете.
Това там, ако това тук е 99% impossible, това там е 1 милион процента impossible. Беше, да не казвам, както в някои области в България се казва, сума ти по-трудно. Та... Двама DNF ми... Добре, за мен това е постижение до някъде, все пак да мина състезание, което се казва 99% impossible, нищо, че не беше чак толкова процента impossible. Може да се мине и без никакви фейлове, съответно ако вече съм го играл, ето сега, например, ако дадем реплей, мога да го мина и без да се удирам никъде. Аз казах дали да заложа на него. Така сега, искаш ли ти да изиграш още едно или... Добре, може би сега, ако изиграш ти едно... Е, това неотдясно не сме го играли. Какво каза ти? Най-отдясно не сме го играли. Аз се чух неотдясно. Не. Неотдясно. Не, аз не знам какво те чух, обаче не беше... 100% не беше това. Знам, аз отбързане да ти кажа, че не сме го играли, понеже някой видях, че веднага маркира за реплей май или за нещо друго. Отбързане и казах това нещо от... И не знам аз какво казах. Добре, надявам се само ние да го хостваме, понеже немалко пъти се случва така ние да не го хостваме. Лично за втора позиция това е добре, понеже видях от началото колко зле почнах. Аз помислих, че няма и да финиширам даже, но ето че се случи. По едно време даже беше четвърти или последен. Четвърти бях. И така, добре още за второто състезание. За жалост, след като свършихме с това предишното, хората гласуваха за реплей. И почнаха реплей, но ние веднага излязохме и хоснах ето това състезание, което бавно път ще го играе. Това го бяхме букмаркнали преди доста време. Адър ли? Не знам. Зенторното, ако искаш, то по-скоро ти трябва... Няма скокчета. Казва се The Brutal Blender, защо се казва така? Защото ще влеземе в едно нещо, което е като блендер и направо ще бъдем силно премазани. Също така искам да спомена, че сме само 3 човека за жалост, понеже... Не знам... Отдавна не сме играли толкова малко хора. То май... Не знам, най-малко хора май сме играли с двама. Да, точкато сега да е. Това е най-малката бройка, която сме играли някога. Два мама агресивни. Да, също така, както виждате, го настроих на 3 обиколки. То няма значение. Добре, по принцип. Карайте, защо така? Аз преди пипах нещо по нея. Ето, горе е блендера. То е едно нещо, не знам как са го направили, ами добре са го измислили, ми харесва. Ако беше по-такъв блендер малко, по-могъщ, не само с една перка, ще бъде по-забавен. Имаме ще изпуснеш чекпоинта. Добре, тук не е много добре за зенторното, понеже е върху земя, караме, не върху асфалт. И ето сега вече ще се качим в този блендер. Така се този завой и право нагоре в него. Надявам се да оцелеме в него. Само една перка, ето виждате го блендера. Трябва да влезе до там и да излезе от другата страна живи. О, един джойнъв на нашото крю, браво. Добре, ти взе чекпоинта, само че се качи отгоре върху... Вау! Двама джойнаха в нашото крю, ми... Не знам, обаче това беше доста готино. Как те изпра направо... А, добре! Добре, внимавай! Не! Един вече го мина, даже двама ако не го минаха. Хей! Хей! Не! Давай! Добре, излязохме от блендера, но сме на трета позиция. Както виждате, другите са го минали преди нас. Добре, вече знаме какво трябва да направим в този блендер и това беше първата обиколка. Чакай бе, ние от тук ли започнахме, аз това не си го спомням. Добре, Ботев Плодив и другият ни приятел се борят за първата позиция, ние отзад ги следваме без да се притесняваме. От този пушек, който те правят, нищо не виждам. Да, това не е най-мощният блендер, който съм виждал. Виждал съм състезание с много по-мощни блендери, с 500 перки, но това е модет състезание. Не знам дали може човека с обикновена игра, нали, без да му е хакнат или нещо подобно, да направи такова нещо. Също така видях, че вече хората, които са си хакнали GTA, са започнали от Rockstar да ги банват. И то перманент. Добре, отново прелетя на това бързо респаун. Трябваше да започнеш да се респаунваш още преди да си скочил. Добре, сега бързо. Внимавай! Да, не. Давай. Само не го бутай, ти го буташ. Ще го бутна. Ама да го сгази.
Добре, премаза го направо. Не, не, what the fuck? Wow. Какво? Wow. Бък. Нереален бък. Как стана той? Втора позиция. Първа. Добре приземяване. И това ще бъде финалната обиколка, която ще се бориме за първата позиция, освен ако Бама Пъ не убие нашите мечти, както... Вау, какъв е този там черен пушек от комините? Знаете, че по принцип, когато кажа нещо, не се случва, когато кълна да се случи по-скоро. Когато кълна за нещо лошо се случва, когато кажа да се случи нещо хубаво, не се случва. Така че в момента, на която си завършиш на тази, Господ да бъде с теб само. Ама да ти помага, не да те направи на кайма в блендера. Добре, поне сега имаш огромна преднина, само единствено трябва да не фейлнеш в блендера. Също така искам да ти кажа, намали малко преди разкочиш, защото виждаш какво се случва. Не искам изобщо да се стига до респаун. Ако го направиш... Това е трудно, човек. Аз ще кажа кога разпреш. Спри да даваш газ. Респаун, бързо, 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 бързо. Виждате, точно пред нас е финиш, той се вижда даже. Мога да го усетя. Hey! Това си е вече до късмет. Fuck. Който има късмет да го мине... Господи, не! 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 Добре. Как си тук? Не е ясно. Не назад, човек! Давай! Не забави се! Изгоря колата. Направо... Минавам през стени, човек. Имам чувство, че... Не. Давай! Не! Човек, ти изобщо не можеш да прецениш кога да тръгнеш, това ще ти кажа. Сега ти си виновен за това. Не, да, не, да, не. Твърде чака. Последна по... Ето сега. Изчака твърде много. Край, сега си смлян. Добре. Човек ще започне да отбрява за DNF. Така ще смачка. Е, на коя страна бе, човек? От първа позиция аз ти казах. От... Не, стига да е. От първа позиция ще си DNF. За 12 секунди. Няма да съм. Yes. Да, на това ако ти е... назад да финиширам. Ако ти е кеф за това, сега ще ти кажа няма да финишираш. На косъм. Дори да видиме, не ми се вярва да получим много пари. Първо беше твърде късо, а по-скоро беше доста късо. Второ беше за 16 човека, ние го направихме за... Не знам, обаче на мен ми хареса, защото беше забавно в блендера. Трябва да намериш някакъв по-голям. Само че наш какъв блендер ще намеря другия такъв път? Такъв по-голям и да сме 16 човека, човек. Не, наш какъв... Предлагам обаче ние да го направим, понеже не ми се вярва, че някой ще го направи. Та предложението ми е такъв блендер, дето отгоре се пускаш и на късмет е така хиляди перки. Хиляди перки... Не, та... това няма как да стане, това трябва да е с мод. Еми да, може би, но това бе всичко този клип. Надявам се да ви хареса. Ако е така, моля ви харесате, оставете по един коментар и се абонирайте за наш канал. Благодаря ви, че бяхте с нас, ще се видим в следващия клип. Чао!